Този клип го отлагам от доста време, защото все не ми остава такова, за да го заснема, но ето сега пътувам за Русе и съответно имам 4 часа, за да го направя. Като това, за което ще говорим, е 10 съвета как да си намерите втора работа в Америка. Като директно почвам, това ще бъде съвсем непринудено клипче, но според мен с много стойност. Така че първи съвет е: просто уверете, че работната оферта, която сте си избрали от агенцията, има около нея места за втора работа. И как може да направите това нещо? Най-лесно, когато ви предложат от агенцията оферта, отваряте Google Maps и гледате в околността дали има различни супермаркети, ресторанти, гифт-шопове, където евентуално да си намерите втора работа. Съвет номер 2. Облечете се добре, бъдете прилежни, риза, панталон, прическа, всичко. Бъдете изрядни. Това ще покаже много за вас като личност. И ще гарантирам, това 100% ще направи впечатление на вашия работодател, защото масово в Америка се носят неглиже, дънки, тениска, така ходят на интервю, но ако отидете на интервю за сервитьор, ами като сте с ризата и панталона, една идея, по-ще място на сервитьор, отколкото ако отидете с дънки тениска. Дънки тениска ще ви пратят в миялното да сте дишвошери, така че това е много важно. Съвет номер 3. Много е важно да обикаляте навсякъде и да търсите работа. Без значение дали има табела, че в момента си търсят служители, влизате. Срам, не срам, малко излиза селниче като просене. Аз поне в България не ми се случва. Влизаш в Jobs.bg и си намираш работа. В Америка е малко по-различен начин. Отиваш от място на място и търсиш, но няма значение. Обикаляте на всички места. Каквото се сетите, кино, просто каквото видите, влизате, питате, няма нищо срам в това. Съвет номер 4 е много правилно да прецените правилния часови диапазон, в който да отидете да си потърсите втора работа. Защото представете си, търсите се работа като бъсър, нали, отсервиращ или сървър, сервитьор. Ами пиковите часове са между 12 и 2, където е обяда, и вечерята е между 6 и 9. Съответно няма да отидете в този диапазон, ще отидете между 2 и 3, когато вече е минал обяда и е малка така почивка, защото да кажем, че от 4-5 часа започват пък приготовленията за вечерята, така че много е важно да прецените и правилния диапазон, в който да отидете си търсите работа. Съвет номер 5. Мисля, че е повече от ясно, че американците са, поне за мен, един от най-фалшивите народи, нации, защото прекалено са любезни и те питат как ти е минал деня, въобще не ги интересува, особено пък тук с нашия балкански менталитет, смятам, че въобще никой не го интересува как ти е деня и някакви такива неща. Съответно бъдете усмихнати и любезни, бъдете ведри и съответно това много ще ви помогне. Номер 6. Ходи всеки ден да търсиш работа. През лятото работят масово сезонни бизнеси. Съответно, знаете, че те сменят персонала, може и на дневна база. И какво се изисква от вас? Дори вчера да сте били на интервю и са ви казали, нямаме свободни места, отидете на следващия ден пак. Не знаете дали някой не е сгафил, не е закъснял за работа и просто е изгонен, уволнен и може и директно да вземете неговото място. Така че много е важно. И ако трябва 10 пъти ще отидете в един ресторант или място, където искате да работите, но ще ходите докато някъде си намерите работа. Изискайте разговор с менеджер или супервайзор, това е съвет номер 7. Изключително е важно бъдещия ви шеф или менеджер да ви види и да ви оцени качествата лице в лице. Защото на повечето места в Америка отивате да кандидатствате някъде, но доста често супервайзор или менеджер липсва. И техните служители ви дават един формуляр, попълвате го, връщате им го обратно попълнен, те ви казват, ще го продадем на нашия менеджер, супервайзор, те ще го прегледат и ако ви хареса, ще ви се обадят. Обаче доста често тия документи просто се хвърлят някъде, зарязват се и това не стига до супервайзор и менеджер. Съответно, дали ще ви се обадят, шансът е нулев. Съвет номер 8. Излъжете по време на интервюто. Никой не ви знае какво сте работили в България, в Америка и каквото и да било. Кандидатствате за позиция бъсър, казвате, че сте работили в Хепи 2 години като сервитьор, примерно да кажем. Никой няма да ви провери
А и другото, сега ще кажете, ама аз сигурно няма да имам качествата, не знам точно какво ще прави. Не се притеснявайте, защото на повечето места те ви дават тренинг. Всеки ресторант, всяко място си има, нали, като обучителен период и дори не ви знаят, не ви изисква да имате някакви знания. А и не, че нещо бъсъра, което е една от най-добре платените професии, нали, в Америка за студенти. Какво трябва да правите, след като гостите напуснат масата, да отидете да отсервирате, да забършите масата и да сложите примерно нови прибори. Но за всеки ресторант е различно, това ще бъдете обучени. Съвет номер 9. Дори да се целите за по-висока позиция, започнете от по-ниска, ако ви предлагат такава. На мен целта ми втората година, когато бях в Америка, е да стана сървър, защото там наистина са големите пари и от бакшиши се правят страшно много. Но в един ресторант, който отидах, ми предложиха по-ниската бъсър. И аз казах, добре, важно е да вляза в ресторанта, защото беше хубав. Аз ще се направя така да си изискам и по някое време да стана сървър. Съответно започнах като бъсър и понеже виждам, че много по-добре справям от някакви американчета, нали, и знам, че мога да бъда сървър. Отидах при менеджерката един ден и казах, нали, моля да направи поне тренинг за сървър. И тя беше, ами добре, ти можеш да направиш тренинга, обаче чак септември месец, като ми напуснат, нали, учениците, тогава мога да ти дам за септември месец да бъдеш сървър. Обаче аз си казах, сега септември месец аз ще работя половин месец, какъв ще е смисъл от цялото нещо. И викам, добре, ще си направя тренинга. Направих тренинга и следващата седмица почнах да си изисквам към графика, който имах за бъсър, дали мога да взема една смяна да съм сервитьор. И съответно менеджерката одобри това нещо. На следващата седмица помолих за 2 пъти, 2 смени да съм сервитьор. Одобри. На последващата седмица 3 пъти. И понеже тя видя, че се справям много по-добре от някои от нейните сървъри, уволни един от сървърите си, които са американци, за да сложи мен, българчето, нали, на тяхно място. Така че, какво означава това? Почнете по-ниска позиция, а може да се изкачите и нагоре. Просто трябва да се докажете. Съвет номер 10. Никога не губете надежда. Дори вече да сте отишли на абсолютно всички места, не намирате, отказват ви и така нататък. Продължавайте да търсите, докато си намерите втора, трета работа. Или дори вече да сте си намерили втора, трета работа, да сте си изградили графика и да се чувствате комфортно, нали, с изградения график, обаче да не се чувствате комфортно от самата работа, от заплащането, това не ви пречи да я напуснете и да си намерите нова. Както ви казах по-рано, не знаете кога и къде ще се освободи ново работно място с по-добри условия, по-добро заплащане, така че не губете надежда, а си търсете постоянно. Ами това бяха 10 съвета за това как да си намерите втора работа в Америка и съответно сега тук да се направя на някакъв известен ютубър. Всеки, който желая, може да остави допълнително съвети в коментарите, за които аз не съм се сетил да ги дам като пример, за да може лятото на всеки един студент да мине възможно най-леко, защото не подценявайте Америка. Това както ще ви бъде едно от най-готините лета, така може да е от най-коварните и гадните, нали, ако трябва да сме реалисти.